приятели! Добре дошли отново в нашия канал. Днес с вас ще приготвим един сладкиш от бутер тесто и ябълки. Да, един забравен сладкиш в старите тефтери, но когато навън е студено и вкъщи се разнесе ароматът на ябълка и канела, просто е невероятно. Откъм продукти, изключително малко неща. Трябва ни бутер тесто, 3 почистени ябълки, разрязани на половинка и едно лимонче или половин по-голям лимон. Моят е малко старичък, но ще използвам сокът. Трябва ни една купичка с 6-7 лъжички захар и канела. Първото нещо, което ще направим, да се приготвим ябълките. Трябва да ги нарежем на изключително тъничко. Какво правим? Сега ябълките си слагаме в една купа с вода и ще изцедим сокът на половин лимон. Добавяме си лимоновият сок. Следващата стъпка е да обработим ябълките, като не целим те да бъдат сварени, а просто да ги направим по-еластични, за да може лесно да ги навием в самия сладкиш. И за тази цел ще завия купата с водата, ябълките и лимоновия сок с треч фолио. Следващата стъпка е да ги сложим в микровълновата за 3 минути. Просто да омекнат. Ябълките вече са задушени. И сега ще ги оставим да изстинат малко. И преминаваме към подготовката на тестото. Виждате, моето бутер тесто е доста тъничко, затова аз ще го навивам директно. Ако вие ползвате от тестото на Бела, мисля, че ще трябва мъничко да го разточите. Той е и повече като грамаж. Моето е 375 грама. Мисля, че на Бела е повече или там на другите бутер теста. Разрязваме се тестото на еднакви по големина лентички. Трябва да бъдат широки, около 3-4 см, като аз използвам дължината на тестото. И ми се получиха 7 лентички. Следващата стъпка, в захарта си добавяме канела. И започваме подготовката на розичките. Взимаме си ябълки и ги подреждаме. Съвсем леко връхчето на ябълката да се подава от тестото, като лекичко ги застъпваме. Ето по този начин. Слагаме си захар. Прегъваме на 2 по дължината, тестото да отиде върху ябълките. Притискаме с пръсти. От единия край захващаме и започваме да навиваме на руло. Така навиваме. И ето имаме една чудесна розичка от ябълки и тесто. Ще печем във форма за мафини, като аз предварително се слагам хартийка за печене, формички за мафини, защото смятам, че е по-лесно. И продължаваме с следващите. Сега ще ги печем на фурна 200 градуса за около 30 минути. Точно след 30 минути извадихме ги от фурната. Не ги правете много големи розичките, защото ви ще излизат от формата и не изглеждат добре. Получават се едни великолепни штруделчета. Може дори да ги поднесете като закуска или пък с топка сладолед за десерт. Наистина е уникално. Има още един вариант
в който можете да не слагате захар с канела, ами да намажете с някакво любимо сладко. Например кайсия, джуля, каквото обичате ягода. Този вариант захар с канела, аромата е просто божествен. Пробвайте варианта с сладко. Може да оставите коментар, кое ви допада повече. Лично ние ги предпочитаме с захар и канела. Дайте лайк на видеото, абонирайте се за канала и до нови срещи. Чао!